Здравейте, усмивки! Добре дошли в моят канал. Аз съм Ивелина и в днешното видео ще правим ревю на играта Potion Explosion. Тази игра чакате ревю от супер много време. Ако трябва да бъда честна, и аз го чаках това ревю от доста време, така че нямам търпение да ви я покажа. И ще съм благодарна, ако използвате моите афилиейт линкове. Цялата информация за тях ще оставя линкчето долу в описанието. По този начин подкрепяте дейността ми и това да имам възможност да ви показвам все още такива прекрасни игри. А сега, нека да започваме! Ето как изглежда и днешната игра. Тя е подходяща за деца над 8 годишна възраст, брой играчи между 2 и 4 и времетраене около 30-40 минути. Нека да видим и сега какво има вътре в играта. Първо, разбира се, виждаме опътването на играта. Има подходящи картинки, с които са обяснени различните видове отвари, неща, които се случват с топчетата и така нататък. Отзад има и легенда за самите отвари. Следващото нещо, което виждаме, това са топчета. Те са 80 на брой и реално те се водят съставките. Те са в 4 цвята, по 20 от всеки цвят. Включена е и малка турбичка с резервни топчета, в случай, че някое избяга и изчезне. Освен това, имаме и един жетон за първият играч. Имаме и 15 жетона умение, 21 жетона малка помощ, 64 плочки с отвара от 8 вида, 4 табла за играчи и един диспенсър, което е реално чекмедже за съхранение на топчетата. Вие сте ученик в Академията по магьосничество. За остроумни вещици и магьосници и сте вече към края и трябва да вземете финалните изпити. Трябва да вземате от диспенсъра в лабораторията различни съставки за отвари, а експлозиите, които ще правите, са полезни за вас. Съставките могат да бъдат сълзи на еднорог, драконов дим, огърска слуз и пърхот от фея. Когато бъдат раздадени достатъчно жетони за умение, изпитът ще приключи. Този, който забърка най-трудните и ценни отвари, ще спечели титулата ученик на годината. Или реално, този, който има най-много точки, печели играта. Първото нещо, което трябва да направите, е да раздадете на всеки играч по едно табло и той го поставя пред себе си, като оставя малко място, както отгоре, така и отдолу. Останалите ги прибираме в кутията. Играчът, който най-скоро е приготвил напитка, е първия играч и взима този жетон, който е за първия играч. Имайте в предвид, че то е просто напомняне откъде стартира играта, за да може при последния ход, ако някой, например втория играч, изпълни условието за финал на играта, просто да има възможност и третия и четвъртия играч да довършат и техните ходове. Така че той не се мести. През цялата игра седи този жетон при първия играч. След което взимате всички отвари и махате 2 от 8-те вида отвари на случайен принцип или по избор и ги връщате обратно в кутията, няма да се използват в тази игра. За първите няколко игри ви препоръчвам да извадите от игра ето тези видове. За останалите 6 вида плочки отвара взимате по 2 начални плочки. Те са отбелязани с една малка звездичка. Ето така тук. И ги поставяте на масата. Подреждате ги с страната с рецептата. Страната с рецептата е тази с сивата лента. Те трябва да сочи нагоре. Започвайки от първия играч по часовниковата стрелка, всеки взима по една начална плочка и след като всички си вземат по една плочка, всеки взима втора начална плочка, като се започва от последния играч и се продължава обратно на часовниковата стрелка. Например, тъй като това е първия играч, той, например, си избира ето тази и си я поставя тук. Аз избирам ето тази плочка и я поставям тук. След това пак съм аз, защото съм последна. Избирам си ето тази. А другия играч избира ето тази. И останалите ги взимаме и заедно с всички останали отвари хващаме и ги разбъркваме едно хубаво.
И така, след като всеки от играчите постави своите две начални плочки от фара върху двете горелки за своето табло, това е реално неговата зона за приготвяне. След като всички изберат началните си плочки, разбъркваме, както видяхте сега, и разделяте останалите отвари на 5 купчинки. Поставяте всички жетони малка помощ до диспенсъра, както и жетоните за умение, като направите купчинка отброяване с част от жетони. Ако сте двама играчи, трябва да поставите 4 жетона умение. Ако сте трима, 5. Ако сте 4 човека, 6 жетона умение. Останалите ги оставяме като резервни и ще обясня след малко защо ги оставяме въпреки всичко. И накрая поставяме всички топчета съставки в резервоара на диспенсъра, като трябва да се уверите, че се търкалят надолу, докато напълнят и 5 олея. Имам предвид, че допълването на диспенсъра има си някои тънкости. Винаги трябва да пускаш топчетата на случайен принцип върху капака. Не се опитвай да ги насочваш към входния отвор на конкретен олей. И винаги запълвай всеки олей, когато е възможно. Ако едно или повече топчета останат да лежат върху друго топче, т.е. е задръстено, просто премести към входния отвор на най-близкия олей, в който има свободно място. Сега сме вече готови за игра. Тя се играе на ходове. Играчите играят поред по часовниковата стрелка и по време на своя ход трябва да избереш и да вземеш едно топче съставка от диспенсъра. Това може да задейства една или повече експлозии. Освен това, по всяко време през твоя ход можеш да изпиеш една или повече от завършените си отвари или да поискаш малка помощ от професора. А реално как се взимат съставките? Просто си избираш и взимаш едно единствено топче. Реално какво се случва, когато вземем едно топче съставка? Всички топчета над него се търкалят надолу, за да може да изпълнят празнината. Тогава може да се случи експлозия. Ако две топчета съставки от един и същи вид се сблъскат, те експлодират, както се случи в моя случай. Аз взимам черното топче, но тъй като тези двете сини са от един и същи цвят, тук се случва експлозия. А когато две съставки експлодират, всички свързани с тях съставки от същия цвят също експлодират. Тоест, ако имаше тук още едно синьо, реално трите експлодират в момента, в който аз извадя това черното топче и трите експлодират. И мога да взема всички, т.е. и трите сини взимам, но вижте какво се случи, когато взех трите сини. Допряха се две червени топчета, което означава, че тук отново се случи експлозия и аз отново мога да взема и ето тези топчета. Сега в ръката си държа 6 топчета. Какво се случва след като взема съставките? Било чрез обикновения ми избор или чрез малко помощ. След малко ще обясня и за тази помощ от професора. Или може да се случи така, че можеш да вземеш топчета, ако изпиеш някоя от готовите ти отвари. Но първо нека да видим за този вариант, в който аз съм си спечелила тези съставки. Първо трябва да поставиш всички съставки от ръката си върху съответстващите празни дупки с същия цвят на плочките от фара, които вариш в твоето табло. Няма значение дали ще слагаш на само това или едновременно и двете. Тоест, синьото топче ще сложа тук, другото синьо тук, черното, разбира се, ще сложа тук, а тези червените ще ги сложа тук. След като една съставка бъде поставена върху плочката с отвара, тя не може да бъде местена, докато отварата не бъде завършена. Тоест не мога да взема това черното и да го преместя на другата отвара, ако и тя има черно. Но ако се случи така, че остане в ръката ви някоя съставка, която не можеш да я поставиш никъде, както в моя случай,
Трябва да сложиш тази съставка в малкото шишенце до твоето табло. Това се нарича резерв. По време на хода си можеш свободно да местиш съставки между резерва и ръката си. Но ако запълня и тази част от шишенцето, а в ръката ми продължава да стои още някоя друга съставка, просто тази излишна съставка я слагам в диспенсъра и приключва моя ход. По всяко време на твоя ход, и то само веднъж на ход, преди или след обикновения си избор на някое топче, можеш да поискаш малка помощ от професора. Т.е. взимаш един жетон, малка помощ и едно топче съставка по твой избор. Но имай в предвид, че момента, в който вземеш дадено топче и ако случайно се допрат две еднакви топчета, това не прави експлозия, защото си искал помощ от професора. А реално, за всеки използван жетон, малка помощ, губиш по 2 точки в края на играта, както е написано и на самия жетон. Когато всички дупки на една плочка от фара бъдат запълнени с съставки, тази отвара се нарича завършена. Трябва да извадиш всички топчета от фарата, обратно в диспенсъра ги връщаш. След това обръщаш твоята плочка от страната на отварата. Ето, то се вижда и на самата картинка как изглежда като отвара. Слагаш си я някъде отстрани и си избираш от наличните 5 купчинки една произволна, която мислиш да правиш и си я поставяш отново на твоето табло. Тази зона тук отдолу се нарича зона с готови отвари. Отварите реално ти носят определен брой точки в края на играта. Ето така тук, например, тази ти носи 4 точки накрая. Имай в предвид, че дадена отвара, факта, че си я направил, тя не спира нейното действие до тук. Тя има специален ефект. Всяка една отвара, ето така тук горе, има ефект, който можеш да изпълниш. Различните отвари имат различни ефекти. Реално, какво означават всичките неща, написани на самата отвара? Тук е показан нейния ефект, тук са нейните точки. Ето така тук звездичката показва реално, че това са стартовите плочки. Ето това тук е реално рецептата и това се води предната страна на отварата, а това задната, т.е. завършена отвара. По всяко време, по време на твоя ход, можеш да изпиеш една или повече от завършените си отвари, за да активираш нейните ефекти. Всяка отвара е еднократна сила. След като бъде изпита, тя не може да бъде изпита отново. За да покажеш, че отварата е използвана, просто я завърташ наопаки и така, че да гледа надолу. След това можеш да приложиш нейния ефект. Но внимавай, когато използваш отварата, за да вземеш топчета от диспенсъра, никога не предизвикваш експлозия, така както когато използваш малката помощ. Като използваш дадена отвара, това не кара да губиш точките на плочката. Тя продължава да се брои като завършена отвара и струва същия брой точки в края на играта. След като си направил обикновения си избор за хода, евентуално си поискал малка помощ и си изпил всички отвари, които си преценил, реално ходът ти приключва. След това е ред на следващия играч. Имай в предвид, че след като ти приключи хода и си вземеш нова отвара, но в ръката си или тук в резерва имаш топчета, момента в който сложиш новата отвара не означава, че трябва да преместиш топчетата в новата отвара. Момента в който сложиш новата отвара, ходът ти приключва. Топчетата ги слагаш в диспенсъра и това е. След като ти приключи хода, преди да започне следващия играч, трябва да провериш и дали си получил един или повече жетони умение и дали реално сте активирали края на играта. Жетоните умение са специални награди за ученици, които доказват, че са особено талантливи, или като владеят отлично един конкретен вид отвара, или като успеят да разбъркат много различни отвари. Тоест,
печелите едно такова жетонче, ако за всеки вид отвара, когато завършиш третата си отвара от този вид, т.е. една и съща, автоматично получаваш едно жетонче. Но не получаваш втори жетон, ако завършиш 6 отвари от същия вид. И няма значение дали някой от тези отвари е вече изпита или не. Също така можеш да получиш жетон за умение, ако успееш да завършиш своята пета различна отвара. Но не получаваш още един жетон, ако завършиш втори набор от 5 различни отвари. Но ако направиш такъв жетон, който е за 5 различни отвари, има в предвид, че тази отвара може да бъде част и от ето това умение, 3 еднакви отвари. Тоест тази отвара може да участва и в това умение, и в това умение. Има в предвид, че ако както примерно вие сте двама играчи, имате общо 4 жетона умение, но така се случи, че единият играч успее да направи 3 жетона умение и остава реално един. Следващия играч най-вероятно ще му е последния ход, но той, например, успява да направи 2 жетона умение. Но тук реално са останали само един. Когато се използват 4-те, играта приключва. Но въпреки всичко, този играч в крайна сметка е успял да направи за 2 жетона умение. Така че той взима този последния и от резерва, които ви казах отстрани, че остават, взима още един, за да си спечели 2 пъти по 4 точки за края на играта. Играта приключва по 2 начина. Или когато успеете да вземете всички жетони умения, или когато свършат всички налични отвари. След което всички трябва да преброят точките, които дава всяка една отвара. И разбира се, ако някой е използвал малка помощ, да извади по 2 точки за всеки жетон. Играчът с най-много точки е победител. При равен резултат всички играчи, които са в равенство, започвайки от първия играч по ред на ходовете, взимат по едно топче от диспенсъра, опитвайки се да предизвикат експлозия. Играчът, който по този начин вземе най-много топчета, е победител. Нека сега видим и списъка с ефектите на отварите. Тази е отварата на мъдростта. Има едно сиво топче. Когато я изпиеш, взимаш една съставка по твой избор от диспенсъра, но не се задействат експлозии. Сляпата любов, тази с бялата шапка. Тя реално какво прави? Ами когато я изпиеш, открадваш всичките съставки от резерва на друг играч по избор. Отвара на магнетичното привличане. Можеш да вземеш 2 съседни съставки в различни цветове от един и същи олей на диспенсъра. И реално не се задействат никакви експлозии. Например, взимам едно червено и едно жълто. Това е. Отвара на призматичната радост. Можеш да поставиш всички съставки от твоя резерв във всякакви дупки на твоите незавършени отвари, независимо от цвета им. Тоест това синьото може да го сложиш тук като жокер върху черното. Бездънна отварка. Вземи една съставка от всеки цвят от долния ред на олиите на диспенсъра. Можеш да вземеш само по една съставка от всеки олей. Пясъците на времето. Тази с стрелките. Тоест активираш отново ефекта на една отвара, която вече си използвал. И последните 2, с които реално първите игри не стартирате. Това е балсам на върховната лепкавост. Взимаш 2 или повече съседни съставки от един и същи цвят, от един и същи олей на диспенсъра. Не се задействат експлозии, разбира се. И накрая филтър на лавомантиката. Трябва да върнеш или да изхвърлиш до 5 съставки от един цвят, от един и същи олей на диспенсъра обратно в резервоара. Така не се задействат експлозии. Това е. Нека да направим сега и едно разиграване. Аз съм сега, например, първа. Аз взимам токена за стартовия играч. Какво мога да направя, за да взема синьо, червено или жълто? Тоест ми трябва някакъв вид експлозия.
Ами ето така, тук виждам, че има червени и жълто. И без това жълтото ми трябва, така че го взимам и хоп, правя експлозия от тези червените. Съответно ги взимам и трите. Но какво се случва? Като взех червените, се получи експлозия от тези черните. Така че взимам и черните. И тъй като вече няма повече експлозия, приключвам до тук. Сега слагам червените ето така тук. Слагам жълтото тук и слагам излишните в моя резерв. Тъй като не съм завършила абсолютно никаква отвара, така че моят ход приключва, освен ако не реша да взема малка помощ. Например, мога да взема, ако реша да го използвам, но не забравяйте, че носи минус 2 точки на края на играта, но имайте в предвид, че няма да задейства експлозия. Например, ще взема едно синьо. Хоп, взимам го тук. Сега е ред на следващия играч. Когато дойде моят ред отново, тъй като на мен ми трябва синьо, червено и жълто, като гледам жълто, мога да активирам тук и съответно и червено ще взема, така че ще взема ето това червеното и съответно активирах експлозия с жълтия цвят и сега поставям жълтото тук, червеното тук, а това отива в резерва. И сега какво се случи? Ами завърших тази отвара. Взимам топчетата, връщам ги в диспенсъра и махам тази отвара и я поставям отдолу като завършена. Ако реша сега да правя нещо друго, сега е момента, ако не, взимам една отвара и я поставям ето така тук. Но тъй като сега тук има жълто, аз имам в резервата жълто, но нямам право в този ход да го местя. Това вече се случва в следващия ход, тъй като моят ход вече е приключил. И, например, е дошъл моят следващ ход. Първо си взимам топчета, например ще взема ето това жълто, за да взема и да активирам тези сините и да ги сложа. Първото ще сложа тук, за да си завърша тази отвара, следващото тук и разбира се едното жълто тук. Сега вече мога да си преместя едното жълто тук и тук ми се освобождава местенце за резерва. Махам тези четирите, слагам си отдолу, че е използвана и в същия ход, ако реша, мога да направя така, че да използвам тази отвара. Ако съм направила дадена отвара, трябва да я обърна наобратно. Преди малко забравих да обърна тази. И тази, ако искам да я използвам сега, просто я обръщам наобратно. Какво прави тази? Ами взимам по един цвят от най-долния ред. Т.е. взимам черно, взимам червено и жълто. Съответно, мога да сложа, като направя план, кой ще бъде следващия ми ход. Слагам червеното и другите връщам обратно в диспенсера и чак тогава накрая взимам нова отвара, която ще правя. Ако съм изпълнила условия за умение, просто го взимам и си го слагам при себе си. Това е. Днешната игра супер много ни впечатлява и изключително много сме развълнувани въобще, че я имаме. Благодарение на една приятелка Виктория, за което безкрайно много благодаря. Това беше нейна препоръка и наистина вкъщи стана страхотен купон с тази игра. Дори се събираме и с други родители да играем. Говоря за родители, а не за децата. Но вкъщи, разбира се, играем с нашите дечица. Малкото човече от дома също много е впечатлено от играта, а и с тия топчета как да не е просто. Тази игра като цяло изглежда елементарна, но те държи супер ангажиран, защото всеки ход е като някакъв мини пъзел, който ти трябва да наредиш. Най-якото е, че има ефекта вау, който се случва в момента, в който правите някаква верижна реакция и има някакъв взрив. Играта е много пипкава, развива наблюдателност, планиране и малко математика, разбира се, за да може децата да преценят какво точно да направят, за да предизвикат експлозия, малко да гледат напред във времето.
И разбира се това, че трябва да преценят точно коя отвара в кой момент може да им послужи, защото първата игра, между другото, в която тествахме Potion Explosion, забравихме да използваме самите отвари. Използвахме една-две, другите просто ги забравихме и беше много голяма загуба. Има супер лесни правила, но си има и тактика. Става и за семейно, и за по-сериозно играене. Играта върви бързо. Като цяло няма много какво да мислиш толкова, с изключение това да прецениш в какъв момент да използваш различните отвари. Определено дава различни стратегии и съответно по този начин тя може да бъде много преиграваема. Играта е състезателна и само е необходимо в самото начало нужда от помощ от родител, тъй като трябва да запомниме точно каква отвара, какво действие може тя да ни даде. Това, което единствено може да ви направи впечатление е, че за да започнете да играете е необходимо и малко време. Може би това е някакъв вид минус, но то не е толкова минус, защото от мап пък ние много обичаме самото приготовление на такива игри, просто отнема време. Това да наредите топчетата, да разпределите отварите, да видите кои са звездички, кои не и така нататък. Тъй като в играта има, знаете, токънчета, които дават при помощ, на края на играта ви дават -2 точки. Ако имате желание да спестите тази негативна част в играта при дечицата, можете просто да ги махнете тези жетони, като за начало, ако играете с малко по-малки дечица, това е моя съвет. Друго нещо е, че ако имате бебенце или някой спящ човек, играта не е подходяща тогава, защото просто е малко по-шумно от обикновеното. Но като цяло, ако търсите такава игра, която да е много забавна, да има този вау ефект, определено тази игра изисква мислене и тя е напълно подходяща. Може би единственото нещо, което по някакъв начин ни запъна, но видяхме смисъла, че по принцип в правилата е казано, че отварите, които са с звездичка, трябва да ги разпределите всички в една редичка и всеки от играчите да си избере по 2. Ако сте 2 души или 3, няма как да изберете всичките карти и не е ясно какво се случва с останалите. Дали излизат извън игра или се умешват с останалите в процеса на играта, които ще теглите. Това, което правим ние, е да смесим с останалите, за да имаме все пак възможност за повече отвари. Така че това е моят съвет от мен. Като цяло тази игра я препоръчвам за семейства с дечица, които си падат повече по пъзелите, по логиката и нещо по-различно от стандартните игри с зарчета. Надявам се днешното видео да ви е харесало и да ви е било полезно. Ако е така, ще се радвам да ме подкрепите, като се абонирате за моят канал, ударите по едно лайкче и използвате моите афилиейт линкове. Цялата информация за тях ще намерите долу в описанието. А ако искате да видите още някоя друга игра, можете да го направите ето така тук. Чао от мен за сега! До скоро!